Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Дебелото Бебе! Още не съм започвал клипа и вече бъгнах играта. Браво на мене! Разбира се, ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, за хората, които не знаят, имаме нов влог във влог канала, който качих преди няколко дни. Така че за всички, които не са го гледали, могат да отидат и да го направят. Заедно с това нещо качих и снимка в Instagram профила ми, така че може да посетите и него. А сега е време да прераснем в Годзила. Помните, предният път си отключихме нови умения, като лазерните очи и супер засилката ми, с която мога да се изхвърлям много надалеч. Само че преди това трябва да хапна малко повече, за да има къде да се изстрелям. Добре, излизаме на пътя. Все още не мога да ям хора, за жалост, но съвсем скоро ще проям. Ох, трябва да си вдигна и превъртанията, защото садски малко. Предният път мисля, че пожарните ме спряха или нещо друго. Но помня, че можех да ям сграда и така нататък, но имаше просто неща, на които им вкарвах твърде малко демидж. И поради тази причина трябваше да си рестартирам бебето, за да му отключа нови умения. Ех, куците все още са ми големи. Охо! Тук обаче малките вече не са ми. Така. Вече имаме енеми. Да видим. Ето там пич. И ще мога да го изям. Лазерни очи! Удри! 300 атака! Въй! Искам да те изям. А така! Я гледайте вече какъв станах. Играта ще става все по-лесна, тъй като ставам все по-силен от самото начало. Бъц! 300 демич, айде и тебе! Ей, сега след малко ще започна да ям и дървета, след което и къщи. И по-нататък доста по-големи неща. Само ме е страх да не изям планетата, често казано. Охо, мога да ям спирки, добре. Ей, сега ще се запътя към някоя спирка. Изписвам и че има няколко човека, които ме атакуват. Само че нещо не ги виждам. Спокойно бе, бебето се разтрепери, въй миличкото. Тъй, чш! Охо, я гледайте какво става. Един, два, три, ехей! Избягам и закуската. Той мирен бе. А, моля. Аз директно не мога ли да го изям? Ама това са някакви по-мънички хора. Има и по-големи. Така, искам спирка. О, колата все още ме боли. Спокойно, бебе. Яща тази спирка. Абе, аз я откъртих, ама не я изядох. Лошо. Добре, ами ако сега се засиля... Удри! Така по-скоро да сваля кръв на нещо. Но не и да се наям. А тия бургери вече не ги усещам. Така, дървета. Айде, те са ми като близалчици. Тях май най-бързо се наяждам, защото има адски много по пътя. Така, айде! Изградите вече са мои. Ето! Дойде пожарната вече. Този ми свали 45 хелт. Чакайте, ще повръщам. Аз не ги виждам! Има няк... Мря. Тук не знам какво схрусках, нямам никаква представа. Предният път 100 000 хелти станах или 10 000, не помня. А, 100 000 би трябвало. Че аз вече съм на... 20 000. Давай, гуси, яш. Засилвам се! Удри! Това, сваля ли демич изобщо, за бога? Ох, бият ме! Чакайте да ги спържа набързо, тия че нещо ме дразнят, лазят ми по нервите. Така. Къщи не мога ли да ям? Не. Кули можех да ям? Чакайте една секунда. Не, все още не мога всъщност. Иначе и то от тука паркинг, аха, уметох го. Та стой, та гледай, като не скуик направо го скрусках.
да порасташе и така. Ето я пожарната. Най-големият ми враг. Така. Засилвам се към нея. Удри! Взривих я! Ей, сега трябва да я изям. Чакайте този пожарникар да го убием. Така, я ще аз пожарна. 2000 хелт от една кола. Две пожарни. Така, трябва само да ми зареди. Охо! Аз мога с очите вече да ги изпържа набързо. Сварам по доста кръв с тях. Не знам дали няма да мога да щупя някоя сграда, ако се засиля като... някакъв метеор. Ей, сега ще разберем. Днес трябва да минем 500 000 хелт. Какво мислите по въпроса? Така. С колите супер бързо се вдига. Айде. Предният път си спомням колко трудно беше и болезнено. Ама вече като съм ухванал цаката е доста по-приятно. Айде бе. Тя тука коли дори не мога да ги достигна. Толкова съм дебел. Не знам, няма ли да ми се отвори скоро повече пространство. Я да пробвам да се ударя в някоя къща. Ох, тия тука ме удрят обаче. Ей, тая тука сграда. Стой! А, щупих я! Добре, надявам се да мога да я изям сега. Леле, на бебото му стана лошо. Ей, изправи се бе, Сашко! Бой малкия маняк ми изкара къла. Мислях, че умря. Така. Да минем да изядем останките от къщата или поне се надявам да мога да ги изям. Изярох ги, ама не ми даре кой знае колко. Така, може би този супермаркет ако ударя. Така, бум! Оу. Този супермаркет е много, много кръв. Още не ми е... още не съм толкова силен май. Аз го отместих, ама... само толкова. Свалих му някакъв хелт. Чайте да го обърна, за да го видя. Да, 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 да. Колко? Доста, доста. Мале! Какво меш има толкова здраво, бе? О, умирам, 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 умирам! Полицай! Въй! Това беше много лошо. Много заболя. Керамбол с 1000 демидж. Ей, сега ще го оправим. Само гледайте какво правим. Така, 1000 демидж нагоре. Ролването не ни трябва чак толкова много. Колко точки имаме? О, 4 точки, демит! Не, трябваше това да инкрисна. 2000 демидж нагоре, добре. И ще разчитаме основно на ролването сега. След което ще си развия нещо друго. А, ръцете ми. Ох, сега излизането от къщата ще бъде... изнервящо. Тая прахосмукачка, ако пак ми дойде... давай! Направо се изстрелвам. Бум! Леле, къде отидох, бе? Майко мила, чак... съседа, който е на края на улицата. Добре. Доста добър отскок направих. Айде, яш. Яш, все едно не си виждал храна. Оу! Чакай малко, бе, маняк. Леле, бъгна ми камерата, чак. Ай, що така ми бъгва камерата, като ме блъска? Ей, пич, умираш. Моля те, изям сега, а? Май съм твърде малък да ям хора. Да. Влязох под колата. Началото нямаше да е толкова досадно, ако можех директно да ям големи предмети. Но... яденето ми се определя от размера, която е единствената причина да се бавя толкова много. Нека се телепортираме до там. Ето така. Че не виждах друга да е храна. А! Бах ти гадната кола. Тук има някакво бебе? Или какво е това? What? Добре, убих го. Дано мога да го изям. Изярам го. Супер. 260 нагоре. Не мога да вляза тук. Демит, искам при буклуците. Изстрелвам се.
Охо, закусвалня! Гледайте какво става тук са. Не мога да ям всичко. Вече идват хора, които да ме бият. Щупих колата без да искам. Така че идеално ще си закуся с тях сладко-сладко. Леле, как пищят тези... Това ме телепортира извън мапа, не знам дали видяхте. Пожарникара. И него ще изям. Аре де. 500. Охо. Някой ме шиба отзад. Ей! Няма да пипате отзад. Мизерници. Това е свещено място. Щупих къщата толкова лесно, но не мога да я изям. Тебе вече мога да ти изям и дърветата. Айде в парка. Пожарната дойде много бързо, бе. Леко, бе, пожарна. Така, мога да ям коли вече. Е, добре. Този път ще се опитам наистина да достигна тези 500 000. Ако не умра, разбира се. Надявам се не. Аз като развивам и повече умения, по-бързо качвам килограми. Така че ще ми става все по-лесно. В момента виждате 2,6 ми е. Преди не помня колко беше, май 1,6 или нещо такова. Така. Айде. Вече мога да ям къщи. Чакайте да се върна в онази там част. Така. Къщата ми е на един лазер. Тия са много слабички. Айде. Нещо не ми се получи работата обаче. Още пожарни, идеално. Те ми трябват. Ама след тях пък идват по-сериозните работи. Ония пичове, които бият супер много демидж. Проблема е, че аз не ги виждам. Толкова са малки, че не ги виждам, а те свалят супер много хелт. Айде бе, колко време ще ми отнеме да изям тази къща? Не мога да мина през нея. Я да пробвам сега да се ударя в този супермаркет. Бум! Няма. Много хелт е. Супер много хелт. Трябва първо да изям този тук квартал. Чак тогава да тръгна за тези тук големите. Ето ги тези дойдоха. Дето свалят по много хелт. Къде са? Някой от тях ме удари. 4000 нещо ми наби. Много заболя. Отивам да си ям колички. И да регенерирам. Давай. Ако съм... Оу! Много болят. Проблемът е, че не ги виждам дори. Откъде ме удирате, бе, пичове? Херите колко много хилт ми свалиха. Ух. Коли? Давай. Те изведнъж атакуват. Отивам насам. Тук вече не мога да се промуша. Ау. Кой ме цели, бе, за бога? Я една такава сграда да опитам да стопя. Добре, ще успея да я стопа. А! Нямам идея какво беше това! Въй! Игра! Дръж се! Не се чупи! Трябва да ям май, за да ми се регенерира това. Да. Ай, сега тази сграда пада. Айде, падна! Моля ти се, изяш я! Моля ти се, де! Още не съм толкова голям! Ех, да ти се не види, бе! Добре ли, че мога да щупя блок вече? Коли, трябва да чупя. Те са ми надеждата. Не знам колко килограма трябва да стана. Я чакайте, ще се разбия в тия сгради с изстрелване. Да ги натруша. Някой ме шиба много тежко. Ето ги! Мале, тия са много здрави. Яш. Умитай се. Докато не почна да ями блокове, няма да се справя.
Много са здрави. Нищо не им направих. И са много. Чакайте, ако се изстрелям така... Леле! ...4500 тяхната семка. Трябва да развия един лазер. И ето това. Това ще ми помогне доста. Намалява с 20% демиджът, който ми вкарват. Което значи 900 хилт надолу ще ми бият. Това е много добре. Ето! Мултиплайера в момента е 3,5. Доста по-бързо ще успея сега да се... изградя като прасе. Лазерът е 800. Ей! Ей! Идеален е. Направо убийствен. Само трябва бързо-бързо да стана дебел. И всичко ще бъде под контрол. Мисля, че сега ще се справя с задачата, която си бях поставил. А именно 500 000. Вече къщата ги ланшотвам, айде. Дървенца. Ох, това заболя. Този парк ми е любим, когато става дума за дървета. Обезлесявам го и вече съм 34 000 кг. Така, бързо през паркинга. Я да видим едно ролване колко килограма ще ми вдигне. Мале! Супер много. А я да видим ето на този тук паркинг. Мисля, че има повече коли. Или пък не, чакайте. Ето този. Прилепен до сградата. Раз, два, три, 44 кг. Две ролвания, 50 000. Така. Айди тези коли. Само с колите тук би трябвало да стана близо 100 000. Ето така. Насам имаме още. Боц, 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 боц. 69 000. Вече би трябвало да мога да унищожа сградите без никакъв проблем. Хвърлям се към тях. Вчупих я. Та даже на сол я направих. Връщам се да я схрускам. И съм на 78 000 хелт. Така. Давай, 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 давай. Пораствай, пораствай, гуси. Идеално. 109 000. Трябва ми още някоя къщичка. Тук има пожарникарчета. Само че за тия къщи трябва да се ровна, за да ги направя на сол, иначе не стават за ядене. Трябва да бъдат натрошени. Ох. То проблема е, че не контролирам хубаво как точно да скоча. Мале, аз не виждам нищо. Абсолютно нищо не виждам. Ям само някакви останки тука и вдигам хелт. А това? Може и да успея да го стопя. Я чакайте, ще се ударя. Искате ли да го напърнем и да го изядем? Ама проблема е, че трябва да ям, за да ми се регенерира лазера. Което пък автоматично ми вдига кръвта и, нали, докарва нови врагове. Така че не е на оферта да седя и да го чакам онова нещо, за да го изям. По-скоро да избия всички. Ох. Той един човек дори не мога да го изям. Чакайте, скачаме насам. Моля ти се, моля ти се, моля ти се. Само една сграда счупих. Адем. Над 100 000, вече става трудно. Той няма много неща за ядене. Охо, тия силните дойдоха. Ето ги там, са се насъбрали. Вече май ще мога да ги унищожа. Повръщам. Ще скоча. Не, не се получи работата. Ставай, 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 гуси! Дъж се! Дръж се, ще бягам. Ама мръдни, де, мръдни, мръдни. Мале, много съм дебел. Яш!
Блъснах сградите! Добре. Давайте насам дърветата, които не съм изял, за да се регенерирам. 15 такива имам, които трябва да убия. Охо, коли! Люле, тези не съм ги видял. Бързо, на закуска. Давай. 200 000 съм вече. 207 000. Олеле. Добре. Много, много голямо бебе станах. А, не мога да се промуша. Ау. Добре, трябва да видя къде са тези приятели, за да започна да ги бия. Вече разполагам с кръв. Проблемът е, че те са доста. Охо, удариха ме. Ай, ме стрелят отдалече, бе, тяхната семка, бе. Ау. Още никой не съм убил, не мога да повярвам. Бая брониран трябва да стана, за да ги убия. Няма достатъчно храна. Ау. Не ми бийте по памперса, бе. Айде, бе. Бъгнах. Пишат ме по новините. Супер. О, коли. Бързо, реген. Оле, дойдох още. Майко, още. 8 хиляди. Няма да стане, много са тежки тия вече. Все пак успях да добутам до доста кръв. И колко престиж поинта съм отключил? Цели 16, добре. И вече мултиплайъра ми е 5. 20 точки за това чудо. Леле майко, 5000 за керамбол. Лазъра ми е най-на оферта. Така, вдигам това. Вече е с 1200 демидж нагоре, което значи близо 2000 на удар. Тя повърнята е слаба. 200 демидж, какво е това? Нищо. Изядох нещо без да искам. Сега май не мога да си използвам престиж поинта. Ей това, добре, успях да го използвам. То като цяло си е на оферта. А, мога да намаля кулдауна на това идеално. На керамбола. Керамбола мога да го направя до 500 000. Въй, вие представяте ли си каква Годзила трябва съм тогава? А лазерът мога да го направя 23 000 нагоре. Въй! Добре, хелта мога да го намаля до 60%, но затова ще ми трябва адски много престиж поинтс. Което обаче ще се случи следващият път, разбира се, ако желаете още на тази игра. Надявам се епизодът ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!